За да приготвиш страхотна семейна пица с кренвирши леки, не ти е нужен майстор-готвач. Ще полееш с печата, нали? С леки може всеки. Да приготвиш апетитна вечеря с кренвирши леки, не ти е нужен майстор-готвач. Ще ми изгладиш роклята, нали? С леки може всеки. Да приготвиш страхотна семейна пица с кренвирши леки, не ти е нужен майстор-готвач. Ще полееш с печата, нали? С леки може всеки. За да приготвиш апетитна вечеря с кренвирши леки, не ти е нужен майстор-готвач. Ще ми изгладиш роклята, нали? С леки може всеки. И най-традиционната рецепта става по-специална, когато с нея се захване майстор. Шпекови колбаси орехите. Традиционна рецепта, изпълнена майсторлъшки. И най-традиционната рецепта става по-специална, когато с нея се захване майстор. Шпекови колбаси орехите. Традиционна рецепта, изпълнена майсторлъшки.